Дами и господа, следващият лот е Абсолю от Липа. Лично аз произвеждам това масло, можете да го наречете и продукт, но това е Абсолю, който се използва за парфюмерия и косметика. Сега ще ви покажа как изглежда на цвят. Интересен цвят има, защото леко зеленикав, но и в същият момент кафяв. Придобива страхотен цвят, страхотен аромат в един луксозен парфюм. Българско производство е така изглежда. Течна субстанция, лесно се работи, готова за влагане в продукт. Оставайте с нас, с нашата марка Буджак. Да сте живи и здрави!